Показвам настройката на работа в режим на ръчен грунт. Значи пускаме апарата. Регулираме звуковия праг на границата. Даваме в ръчен режим на земята. Дискриминатора се слага на 0. И с грунт баланса обираме земята. След като се обере земята, дискриминатора се връща в позиция 5 или 6. И звуковия праг си го нагласите по желание. Или на границата, или да е до границата. Ето дупка. Няма сигнал. Слагам монета от 1 лев на дълбочина 30 и няколко сантиметра. Така, махам пак лева. Пак ще мина през дупката. Няма сигнал. Това беше за настройката в ръчен грунт. Обяснявам пак. Машината се слага в положение, ЦК ключа се слага в положение мануал. Дискриминатора се слага на 0. Апарата се грундира. Ето грундиране. След като се грундира, дискриминатора се слага на позиция 5. Нагласите се звуковия праг. Горе-долу да е на границата. Махам лева. Няма сигнал. Това е в настройка на ръчен грунт. Който иска автомат, преминава на автомат.